Там се качихме в гърба, качихме се наистина, беше брутално. Там не беше детството. Много се радвам. Имам наистина много, както виждате, много пръчки има нещо си такова. И ще замеете как изглежда. Отвън. Сега. За да влизаме вътре. Само се много неща и това да... Има ли се драга? Какво е това, бе? Ой, минаваш към гората, там като няма да се трудиш толкова много. И трябва много внимателно да слизам. Тук съм хващам, както виждате. Да, преди като бяхме малки, мислехме, че играем 99 дни. Колата за първо. Почваме към чистенето. Да, помните ли казвате това? Да. Вие не го помните, ама... казвам на тоя. О, да. На тоя. Аз го помня. И на тоя. Така. Да. Тук идвахме, се качвахме те. Нашия е тоя. Ето, се качваш и там. Нагоре. И правиш датно, когато извърши. Комала си. Нали трябва да чистим. После ще чистим и следвиче. Добре, почваме да чистим от гумите. Това не е чак толкова страна да чистим. Това няма излизани, бе. Правим малко прогрес, ама не е чак толкова. А ти какво помагаш, бе? Маймунке? Това не беше най-доброто. Аре, помагай! Чакай. От едното ми детство, който е това. Това. И помня, е тук прозорци. Много яко. И ето нашата опака. Мина минува, ма забрави. С това. Ще ви прави някаква работа. Вой. Много. Ох, не внимавате. Брато. Ще ни трябва да светим. Вой. Абе, брат, не трябва да Вой! Какво
Вижте какво намерихме, където правихме дупка. Ето. Ето и като копай. Да. И това ми даде зор. Това ми даде зор. И баба, виж? Толкова неща ли паднаха, че направо за напред. И да, това имахме една джага, с която подрамина и се, това ще ми трябва. Това, което поправихме. Добре, хора, сещате за това нещо, дето тук сме правили нещо? Пишете в коментарите. Правихме барабан. Не тук, да, барабани сме правили. Ама знаете тук какво сме правили с тая лъжица? Сещате ли са? Който знае да пише в коментарите. Аз ви казах. Казах и Да пише в коментарите. аз ви казах какво правим копае. Баща ми. Добре. Минаваме към това. Нашите не правят работа, както виждате. Както виждате, там. Това ми е любимото нещо. Това ми е, дето, тук ми е любимото. И направихме кратка пауза, защото учваме това. Направихме кратка пауза, защото нямам толкова гигабайти. И гайз, да ви кажа ли нещо плюс? На втори ден ще направим още едно такова. Как да го чистим и вие ще напишете в коментарите с какво. Ама да не е толкова лудо, защото... Да, защото не може да нямаме такива неща, да ви казвате. И да ни говорите, да ни пишете глупости на коментарите, защото ще бъде репортно. Добре. Добре, дай. Добре. Добре, сега хора. Сега иначе играя Майнкрафт. Чай да намеря някакво. О, това е дърва. Помните ли? Искате ли някой ден да си направим фонтан да играем фиш? Ние сме правили фонтан да тук. Помните ли? Добре, гайс. Съм добър. Някой ще снима ли? Аз. Аз мога да... Може ли да снимаш? Да им покажа как да правим. О, това е много здраво, бе. Не видите ли? Както виждате. Добре, тук ще кажа. Добре, Алекс, да си спуснеш това, брат, да ме удреш направо, казвам. Побиваш. О, да, вече може да ходим на други. Аз съм правил соти, гайз. Те всичко се развали. Да. Тук ни беше къщата. Да си направим къща. Вода. Чакай, какво? Добре.
видим откъде е това. Затова ще взима нещо тук, не знам какво ще снима, така че по нашия вид. Бягай, бе! Добре, минавам тук, защото О, имаме изадено. много катастрофи имаме за това. Ох, добре, взех. Добре, сега си що? Аз ще чупа тук и... Нека първо. Сега прави много хубаво, гайс. На ден 2 ще сме толкова готови. Пък ми много бързо. Само да го изчистим, ще имаме много път, гайс. Това е капец. Да, подстани ден. Тук е много фафли сме яли. От малко, като помня. Викам си си направи. Стана си тъмничко. Стана си тъмничко. И добре, че имаме светкавица. Преминавам това да хвърлям. Както виждате. Няма нищо както да не става пъчка, брат. Тази кричка живота ни беше. Така, малко. Така, пак ще го поставим тук. О, зная къде. Аз ще го снимам. Аз съм човек да снимам видеята. Всички видеа. А той ги еди това. Трябва да ме научиш, защото аз нали съм кемерамен. Кемера човек. Сега. Добре. Що не работиш? Добре, сега че имам с него. Добре, ти чуй да работиш и ти. Сега да чупиш. Да видиш. Сега много хубаво си направил, като гледам. Може. Вот спагети. Тук колко е красиво. Гайс, искате ли да оставим тук тези листа така? Много хубаво ще изглежда. Ще мисля, че изоставя, а пък като влезе, ще изглежда много красиво. Брат, що е толкова тъмно? Да го оставим ли? Да, бе, направо врата. Да видя това да го оставим за врата. Или да го махнем, брат, много ме дразни. Направо души. Сега знаеш ли какво ще правя аз? Ще ви обясня от моите стари динове, когато бяхме тук. Много светло. Бяхме това. И всичко направо развалиха. Добре. Не казах много, защото забравих много неща. Ето го. Чакай да се. Само тук малко. Опа. Добре. Добре. Ще запълним това място. Тук ще го запълним с тези малки пръчки. И после ще го вземем, ще го хвърлим. Така, гайс, и ако ви е харесал този клип, наистина ви казвам, може да натискате по един лайк и subscribe с камбанка и
Наистина повече ще се радвам така и продължавам. Като станем 10 000 последователя, може да взимаме пари. Затова, моля че хора, който ви... Моля че абонирайте се и се лайкните на всички ни видеа. Опа! Добре. Добре. От тук това май... От тук, когато дойдяхме още това си. Това ми са най-големите спомени тук. Вече от 3 години сме бяли на това място. Напред! Да имахме това място. Опа! Опа! Внимателно! Внимателно от събота. Опа! Да, малко забира се на чай, това да не се прави от чай. На лайка. Да, сети се един чай такъв. Добре. Отколо, това ли ти замирисал? Ай, това да не измина! А, не. Добре, много е диско. Диско, много пречи! Добре, не мириш на чай. Ама сега бъй тук, за това чакате малко. Снимай отбор. Ай, помощ! Красава, луд! Тук малки пропада, така ли? Виж като леца! Ай, тук ли? Тук имаш... Ай, тук ме убирай. Майче иска да прави... Брада ми бъде тук ли? Такъв голям, за тук, до такава бараша. Ходя. Нашия го изтрах от тъп скакалец. Много грозно, бе. Които са отвънка ще бъдат най-последни. Не може да така направиш да заплети. Не може. Я, къде? Тук ли? Къде заплечено, бе? Ясно. Това мога да го взема за украса, ще стая към. Да. Да, наистина. Да, май мач. Забивам се това и вибраше до панна. Добре. Но ден, много ще направим, поне за...
my god. Сега трябва да изчистим това. Сливите. Да, дай просто сливите, дай. Добре. Добре, няма на светка. Ако някой беше отдолу... Аз не ще има да гледам това. Така, следвамто. Това може да Гръмнайте. Долу е по-лекото. О! Хуяло. Големия камък. Няма. Просто да го принесем. Да. What the heck? Вие ние се прибраха врата, само не останах. Да, бе. О май гад, утре ще го изчистим, брат, трябва да го изчистим. Чакай. Стилане. О, ще направя чистим. Къде отиди? Силяне, дай да помагам на брати, а ти само нас ще нас снимаш. Никъде друга не. Друга да не. Не някаква пусто. Ама това е много. Хайде. Нямаме Алекс Макън. Охо, много тъмно, бедна. Това пък. Ето аз го принесам. Малко по-внимателно и ще стане добре. Бързо, що ще го стане? Ще мога да мам. Добре, за един ден май трябва да остане и ще се мисли да остане. Добре. Да. Вау, много буква. И она Да. Дали? Искам чуито. Харе, дитко. Що се махна? Ама тук няма никакви хора. Я вижте какъв паяк. Да, бе. Я. Брачет ми Томи. Брачет ми Томи. Качив да изкочил. Брачет ми Томи. Не спай за това. Брачет Абе, вижте да го бива, че брат да не скача. Алекс, да не скача. Чисто бял. Снимай. Я мисля, че трябва го видела. Къде отиде? Ето. Къде го? Чакай да го взимаш. Не, аз ти хубавам. Стилян, как да се взима? Аз ти не брат, избяга файла. Ай. Да видя. Моя къде е живота. Я видя ти витец. Чакайте. Но. О май гад, не съм направо така ми хочеш. Да, още ги хода. Виж го на изкрияле.
Цветната е махната. Я вижте колко буклук има. Да видя ще е пълно. Не мога да виждате много, но е пълно. Когато станем, Да видите Един-два някаква часа? видео. да минем и ще почнем да правим видеото. Защото брат, аз не на сам пасълно брат. Трябва да ми да още си. Ако му правя няколко така да стои за минута. Тук е много страшно. Страшно. Имах неща в деня. Брат, ще ходя като... Това трябва също комар. Тук имат много комари, брат. Брат, аз не мога да мръдна пръчката, която го набила. Що светиш към мен? Я да видя да помогна мама. Тук ли беше О май гад, отворил бе. Сега, знай, искаш, имаш това и го... Дай тук малко да щупим. Малко вече Не, дали това. ще го драма и не буде. То майна. Я гледам да го щупа. Той вече беше щупа. Не, пак идва. Я да... Я вижте. Метало, виж, остри неща има. Ой, да. Добре. Това ли като работа? И тук, как се виждате? Таманчек да се Вай. Така че ако чувате на някаква гора, вижте да не има такива... О, май гад, вижте да не има такива неща. Оглеждайте се много внимателно, защото нашия приятел още малко ще да се нарани. Искаше да се фани някъде и ще да се хване тук и да хопим се. Колко е високо? Вече аз съм. Да. Ой, всичко гледа да ме удари в тях. Добре. Така, може би май трябва да спрем, защото стана наистина късно. Около 9-10 часа. Така, слушаме. Ето, както виждате. Ето. Това от нашия дядо кашка и перата. Може да харесате видеото, да споделяте. Да. Много благодаря и така че, чао.